През целия си живот всичко, което съм искала да правя, е да карам приятелите ми да се усмихват истински, но може би съм грешала. И Пинки Пай не трябва да планира партита въобще. Ще се опитам да се изправя на копитцата си. Ще опитам с различни задачи да намеря нещо ново за правене. Трябва да има повече за мен от това да планирам парти или две. Отпъдих патиорадията си, спаднах всичките си балони. Мехурчетата са спукани, сега какво следва за теб? За теб. О, помня го това. Първото ми парти някога. Цялото ми семейство беше там. И това е добре дошъл в Понивил парти. Тя дори не очакваше това. О, вижте Гъми, изглежда толкова развълнуван за рожден денното си парти. Сватбата на Шани, Кавър и Кен всъщност беше специална, особено след като аз пусках музиката. О, вижте тези щастливи лица, всички партита, които направих. Разсмях ги аз, беше както взрив, усмивката, която имаха. Обичат да виждат мен, истинската Пинки, прекарвайки времето от живота си както никога преди. Както никога преди. Трябва да се върна там вън, да им покажа, че опитам. Има само едно страхотно парти пони, това е Пинки Пай. Няма да остава, че и сам вижда ме бие, няма да ме повали, защото аз съм Пинки, най-доброто парти пони на около.